Този месец в Либия се проведоха важни избори, в които убедителна победа постигнаха светските либерали. Всъщност Либия се различава от другите страни от арабската пролет, където ислямистите спечелиха. Тук прогнозите също бяха, че мюсюлмански братя ще спечелят, нали така, Румяна? Румяна Угърчинска, Чеков Угърчинска е в нашето студио. Добре дошла. Тя беше на либийските избори и отблизо проследи как протичат те. С какво либийските избори се отличиха ярко от другите страни от арабската пролет и всъщност защо либийците опровергаха очакванията на множество наблюдатели? Наистина множество наблюдатели бяха предвидели и такива анонси имаше за убедителна победа, ако не само на мюсюлманските братя, то поне на всички партии, които са ислямистки партии, такива имаше и други, които се представиха за изборите за Велико народно събрание в Либия, като например партията Ал-Ватан на Абдул Хаким Белхадж, който допреди няколко месеца, да кажем, се смяташе като бивш член на Ал-Кайда. Може би и това обяснява разликата в гласуването на либийците спрямо Тунис или спрямо Египет. Първо трябва да припомним, Египет, всъщност, като говорим за Египет, тук задължително трябва да кажем, че резултатът от египетските избори силно разочарова Фейсбук поколението, което направи революцията там, защото там мюсюлмански братя постигнаха убедителна победа. Либийските граждани обаче явно са доста резервирани към ислямистите и тук е разликата голямата между Египет и другите две страни. На какво се дължи това? Има няколко фактора, които обясняват това нещо. Първият е, че мюсюлманските братя са преди всичко движение, което се е родило в Египет и което е участвало в, така да кажем, съпротивата срещу диктатурата в Египет. Това не се случи по същия начин в Либия. Напротив, ислямската организация, която бе създадена 90-те години в Либия, Libyan Islamic Fighting Group, известна е с английското си название, тя бе различна, не бе свързана толкова много с мюсюлманските братя, а много бързо се свърза директно с мрежите на Ал-Кайда и бойци от Либия. Много бързо отидоха да станат джихадисти в Афганистан. Това бе отхвърлено от либийското население още по времето на тяхната дейност, въоръжена дейност и съпротива от началото на 90-те години в Либия. И освен това, те са концентрирани в източната част на Либия, в Киренаика, която от много дълги години се изявява като сепаратистско движение. В момента това, виждаме кадри от вълнението в Либия преди падането на Кадафи. Това означава, че останалата част от Либия, която е съставена от Триполитания и Фезан, се опасяваше от сепаратизма около Бенгази, около Киренаика. И наистина тази група води началото си от този район на Либия. Така че това е много важен фактор и освен това да припомним все пак, че повече или по-малко Либия без светска държава и проблемът там не е религиозен, проблемът там е по-скоро племенен. Да, там има много племена, които враждуват, по някой път конфликтуват помежду си и това е голямо предизвикателство пред либийските власти да се справят с тези конфликти. Всъщност, изходът от изборите в Либия свали притесненията у много от коментаторите, наблюдателите и политиците в Европа, че ислямистите могат да дойдат на власт и в тази страна. Какво да очакваме обаче от тук нататък? Всъщност Европа много отблизо следеше процесите и изборите в Либия.
Може би, защото от една страна европейските общества се притесняват изключително много от възможния поток бежанци. Ние видяхме в кадрите преди малко колко много хора бяха нарамили своите куфари, търсейки път за себе си. Това беше преди падането на Кадафи. От друга страна, Европа ползва и купува либийският петрол. Нали така? Да, така е. За Европа и за страните, които участваха в конфликта все пак в Либия, опасенията бяха огромни от ислямската заплаха и резултатите от изборите са радостен сюрприз, бих казала, за тези правителства. Наистина обезпокояващо бе положението в Либия. То продължава да е обезпокояващо, тъй като безкрайно много оръжие се изсипа в Либия. И има въоръжени групи, които са на база на племена. Ще спомена племената Зентен и Мисрата. Те са все още много добре въоръжени и могат да дестабилизират отчасти Либия. Всъщност ние видяхме преди месеци колко беше сложна ситуацията на летището в Либия, когато непрекъснато една или друга група го завземаше. Точно това е проблема. Но от друга страна европейците се зарадваха безкрайно много на тази победа на либералите, на Махмуд Джибрил, който сигурно ще направи коалиционно правителство с личности като Али Тархуни, който е близък до старата традиционна опозиция, която беше всъщност опозиция на дисиденти извън Либия. Зарадваха се по ред причини. Първо, защото Либия предоставяше работа за някъде около 6-7 милиона души от Африка. Ако тези хора не са заети с работните места в Либия, те някъде трябва да отидат, някъде трябва да си намерят работа. И оттам голямото безпокойство за миграционния поток. Другия фактор е, че Кадафи всяка година осигуряваше около 2 милиарда за Африка. Помощи не само икономически, но и хуманитарни, строеж, училища да и така нататък. На това, тъй като страната е фактически в следвоенна обстановка. Страната е в следвоенна обстановка, но не забравяйте, че има десетки, ако не, бих казала, стотици милиарди блокирани по сметки в чужбина. В САЩ са блокирани около 130 милиарда и всички очакваха изхода от изборите, стабилизирането на държавата, доказателството, че те са тръгнали по демократичен път, за да бъдат деблокирани тези пари. И Либия наистина има нужда от това. Освен това, Либия е пазар. Сега те първа ще се почне всичко да се прави от почти нищо, защото бе или ограбено, или разрушено по време на бомбардировките. Има много разрушения на пътища, сгради и така нататък. Има и много нови неща да се правят. Богат пазар с много пари и мога да ви кажа, че когато пътувах за Либия в самолета, въпреки че беше предизборно, имаше много повече бизнесмени, отколкото журналисти. И всеки ден либийските посолства в Франция, Великобритания са залети с искания за визи на хора, които се надяват да се споразумеят за някой друг договор. Така че това е хубав пазар. И освен това, държавите, които се ангажираха, говорим за Франция и Великобритания в този конфликт, те се ангажираха военно, отидоха много далеч. Много по-далеч, отколкото в Египет и Тунис. Те дори, трябва да си го кажем, отидоха отвъд резолюцията на Съвета за сигурност за Либия, което беше за протекция на цивилното общество, което бе заплашено от Кадафи. Така че за тях бе от много голямо значение какво ще се случи в Либия. Дали наистина ще има демократичен път очертан или все Либия, пак те се бореха срещу една диктатура. Да, Либия за сега оправда очакванията, защото да. В Египет мнозина наблюдатели си задават въпроса след победата на ислямистите. Всъщност
какво става в Египет? Революцията беше открадната или Египет има шанс да се развие по демократичен път? И този въпрос все още стои, докато за Либия шансовете да тръгне по демократичен път за сега поне са явни. Как ще се развият от тук нататък нещата? От тук нататък нещата зависи от начина, по който ще бъде сформирано правителството, доколко да то кажем, ще бъде всъщност, коалиционно. Че коалицията, която спечели изборите в Либия, Алиансът на националните сили, обединява около 50 партии, които са прозападно настроени, не са религиозни партии, не са поклонници на шариатското управление. За шариатското управление нещата стоят малко по-деликатно, в смисъл, че абсолютно всички партии, включая партията на Махмуд Джибрил или на Али Тархуни, който сигурно ще влезе в правителството на Махмуд Джибрил, абсолютно всички партии в техните програми предизборни наблягват на факта, че законите, които ще важат в Либия, ще се споразумеят с шарията. Така че това е малко по-деликатен проблем и ще трябва да се наблюдава от много близко, но Кадафи също спазваше законите на шарията, така че това, от тази гледна точка няма да има огромна промяна. От тук нататък зависи как ще приемат новото правителство въоръжените групи, защото те наистина са способни да всеят хаос. Това е едно от големите предизвикателства. И какви са другите предизвикателства? Другите предизвикателства ще са как Либия ще се умее да се наложи като фактор в една зона, където в край на краищата доминира ислямския модел. След като тези държави, които избраха този път, са много по-многобройни държави. Като в Либия няма 6 милиона жители. Това няма нищо общо с многомилионния Египет или дори Тунис или Алжир. Да не забравим, че и този конфликт в Либия дестабилизира държави, които са по-на юг, като Нигер, като Мали, където в момента... Има ли шансове Либия да се наложи като лидер в региона? Зависи доколко тя ще бъде поддържана от великите сили. Добре. Това е фактора. Добре, ще следим и ще видим. Благодаря много за участието на Румяна Чеков-Огърчинска в студиото на предаването Брюксел 1. Това беше всичко в предаването ни днес. Ще се видим отново в предаването Брюксел 1 през септември. А до тогава всяка събота от 18 часа и всеки вторник от 10 и 30 часа ще можете да видите най-интересните моменти от предаването от януари насам. Довиждане!